И здравейте хора, аз съм БГ Ноах. Искам да ви покажа нещо. Имам лоши и много добри новини. Лошите са, че си изгубих това Data Protection 4, но пък спечелих това. Сега не съм имал фул брадва и супер много се кефа. И сега ще малко на PvP. И ако се падне мелето, тези, които слушат дъбстеп, ще ги поздравя с един много готин дъбстеп на Skrillex. Лично мене само Skrillex ма кефи неговите дъбстепове. Другите защо ми харесват, не знам защо. WarPB, само ги фиксна. За цялата работа дойде, че Mega Killer HD се опитаха да ме измамят с Pro with Knives и с не Sticky Piston ми как беше? Sticky Fritz, нещо такова. Те се опитаха да ме измамят, но пък изгубих 3 легендарки, Sharp 4 Fire 2, Sharpness 4 и 2 Protection 4, като на втория сет каската беше Protection 3. Аз мисля, че си заслужаваше. Все пак сега чакам само да ми дадат Full Enchant меча, който си купих. И съм готов на 100%. Гледайте сега малко на Warp Event. И малко PvP. То няма никой. Малко ми лагва. Искам да изпробвам брадвата, току-що спечелих. И много ви благодаря за тези 30 абоната. За една седмица мисля, че е много добре. Защото имаше един, дето има 18 абоната, пък вече има 3-4 месеца, има 100 клипа. Даже не знам. Делам. И още трябва да продължавате с томболата. Защото има много малко записали се. Окей, тя. Има много малко записали се. Но пък има много гледания. Изтях само, че нещо ми заби. Ето има 8 не. Чакайте. 12 записали се. Как мисля, някъде към, не знам колко записали се да я кача. И така. Това беше нещо като за похвала за новата ми придобивка. Чакам Делукс с голямо нетърпение. За прот четворките трябваше много се похваля. Също така имам още много легендарки. Имам така някакви кирки, берки. То сме тим, бе. То сме тим. Точно не е. Няма никой, защо така? Я да не спамим. Така, няма смисъл правя цветно. Така, окей, в повече. Заебал Супермен, лапаписки всеки ден. Само един ли казах и YouTube? Паци.
Да го видим. Опа. Карай! Да се похвалим. Сто процента ще искат да ме купуват. Ха-ха. Пишлям дам. Да не ме е лъгал. С то също не съм говорил. Пък гледам в скайпа вече сигурно половин месец. Той 100% ще говоря с Dark Decay. Той много се зарадва. Или пък ще се садне, точно не знам. Той носил май. Селен. Ако става така няма ти дигам, не му занимава. Гледай, Бегенокс. Те сняли се научат как ми се пише името. Ще да забравя си осета. Купил се. Дай го им дали не съм си купил. Ти си купи микрофон, кога успя, че днеска нямаше? Днеска стана. Много бързо. Чакай, че един мой приятел ми иска пасъцка. Няма го даш, бе. Не, добра. Дай да спробвам. Чакай, искам с трендка да пробвам, чакай. Чакай, снимам. Снимам, бе, дай да пробваме. Едно и половина сбрадва ли, бе? Иляна. Не, то няма скачам, мога само си изгубя сета. Без това ще спира да играчка. Че ли? Не, Иляна. Що? Не пушу това скача. Я. Да не го скачаме, защото е поизъм ден. И аз мога да си взема такова. Но не е тука. Не е фука, ама Protection 4 с Sharpness 5. Което много искам този меч. Ние сме фулки, нали знаеш? Ма аз нямам меч. Трябва да плащам брадо. Да. Трябва да го закличам в някой ъгъл да го наебем. Да го убием в някой ъгъл, защото аз много лесно ще му щупя сета. Репни си сета. Искам да видя като фрасна един път да видя колко такова. Трябва да ударя някой. Снимам, да. Имам 30 абоната, бе. Ти не ме ли познаеш? Всички ме знаят. Гледам клиповете. Гледаш. Те много хора ме гледат. Тук отдавна обаче не са ми викали, че са ми фенове. Ти направи ли томпа?
Още не съм я стигля, че знаеш колко човека има само записани, само 12. Аз на 50 абоната как ще я стигля? Аз съм един тях. Ари, готов съм. Можете ли виждам всички, които пишат на масага? Не, аз къде да виждам? Защото аз ги виждам всички, които пишат на масага. Как бе? Ами нека всеки фрич пише фит. Ари, бе, аз съм готов, признам се. Тишина. Дарка няма ли го е? Трябва ми някой. Точно му отвари, бе, ще го ебав майката. Да скачаме ли? Мен ме е малко страх. Значи... значи майка ще ба. Не бе, иди да спамиш, бе. Аз се първо веднъж го написах. Така, мисля, че изобщо ме притеснява, той ще бъде мутнат. Оти сега не си ли мутнат? Вече не. А да какво път ли сте мутнат? Защото тъпи. Значи, мен вчера ме мутнаха. Какво? Че Крус май го прави. Това и дам другите. То с педерас ще го игнорна. Ой. Тос. Да си спам колкото си иска. Аз го игнорна. Защо не занимавам с педераси като него. Ето стик, ето сме уби 2 пъти, дето ме измамиха. Кому е, бе? Това нищо не прави. Той как има... То ако има крос, нали знаеш, че ако крос беше такова. Че ако крос влизаше по-често... чай стана милето. Аз мисля да се опитам. Той е в една пушна и тим, ама... И той на мен ме е тим. Ама много ме бие. То е слаб. Да, знам. Някакъв вие с про двойка ми се отваря, вика ми, трябва се да дойде, защото ще те убия. Кой скача, бе? Това ти ли си? То стики фрич. Аре, бе, мършо, аре, лачи чупа сета, бе, педал. То в мече, бе. Електротранс има. Това си ти е, омага, бе, аз се обърках, бе. Знам. Аз с мече, бе, видите 4 сърца, покапам. То си шарп с 4 фар 2, то си с моя меч. Как може да вземем 4 сърца с това меч? Не сме, бива си го, силничък е. Кой скочи? Кой си ти? Илян ли е скочил, бе? Всички фричи и Илян. Охо. Скачаш ли? Не знам. Ако бях с първата тройка, ще нямаше да ме е страх, обаче в момента ме е страх. Аз съм с фулка. Аз съм с фулка. Обаче... Аз съм фулки, други силни фетове няма, само кит бонус. Бонус аз вече нямам такъв кит. Те ги няма, бе. Знаеш как ме стряскаш, бе, брат? Ти... Знам, че си ти обаче ме стряскаш, така че ме предупреждай. Защото в момента... Стори ми се, че и там ми видях имена. Лагна ми, заби ми. На мен. На мен Майнкрафт, нали? На мен Майнкрафта ме крашна. Поне не съм бил в битка. Чакай, че аз съм сега слизах надолу, ако някой ми е хитнал майко. Мале. Ами на мен. Майко, нещо как сега се питаш, аз да не съм бил в битка. Виж какво да
Мен ми пука, защото аз нямам друг сит. Бе, страх ме, брат. Не искам да поглеждам. Ох, не съм бил битка. Ес, оживял съм. Само се напиша паса и ще продължим. Може да питаш на който искаш акаунта без да пишеш парола. А? Там някакъв хак с пароли. Защото така ми скарнаха акаунта Искрен 40. На мен 2 пъти се ме го хаква цето. Мене Искрен 40, Лоу 360 и Неуребър ми ги хаквали. Мърши. Ще да ти скочам. Добре. Да знаеш аз идвам. Някакъв идва за теб. Ай, ще слака. И ти няма да скочам. То сме ти. Мърши! Скачай, че чупа сета педал. Оха! Аре, бе. Мърша. Само това резиста нямам. Но ми трябва парки и тази. И той ума ги е взел. Що имам 3 спитки? Чай. Някакъв Илян ми идва. То се фука, къде? Илян не е пулка. В мен. Илян. Измъкнах се. Кой е скочил, бе? Кой е това? Илян. Страх ме. Тъс много точи. Не знам. Той тяха. Види всички юзърчета. Илян. Чай, в едната ми пише за малко да го приклещеме. Илян 4 поизън. Ама няма легендарки, това е добре. Кой, Илян ли? Да, няма легендарки. Ние с... Кой е там по средата? Той Илян е горе. Ама... Защото той има 4 поизънки и като погледнете си са поизън бойзи. Там няма те, на двойкърте, всичко Оф, много лагва, бе! какъв шанс да му взема 0 фул меча, ари кажи. 0 фул меча. Ако скочим двамата... Ако скочим двамата, дори да деца и ще убием. Дарк дека е... Не, той... сега ще виж, че Иляна и сега ще ми вика махай хака. Оф. Защо пиша фит, не знам. Що съм написал. Къде е тази мърша? Някой го цели. То много е. Бам! Бам! Сега ми пише ти ми да, защото налите. Защо ме някакъв хакер? Много ми е чудно защо една страничка ми е изчезнала някъде. Мен го орцам с формата ми изчезна. Това бе друг холм ли си? Не. Аз съм бе друг холм. Само да питам как се бъдва това бе друг холм ли си? С дърво. Дърво? Да. С виданка. Трябва да го такова. Този Илян се е убил с един стак и 20 легендарки. И Дилук се е фанал единия стак. Къде знаеш? Ехо, А? знаеш, Кое? че това е станало. Кое? Илян се убил с тази там колко. Дилук са ми каза, той ме ти. Те ме принуждават да скачам. Ехо, поздравни Илян. Защото хем искам да го трепя, хем е хак. Защото после ще да вземе нещо много. Аз е много само без плеча и неблъдника да му взема. Друго не. Няма смети. След като имам кит старт, те са махнали кит бонус. Да. Да, след като си поведе вчера. Мен не ми трябва. Тъпото е, че кит бонус вариор е веднъж. Да, малко станеш повече, нали знаеш? О, това стилю е. Да. Но то, че не ми точно много, защото нали съм сварка. Няма значение. Някакъв... Съфа Уест. Аз днес като летел,
Там параметрът е гледам. Да получа се от глад. Там бързо пиша сел, за малко да му разпухата. Кога? Кой е скочилия, бе? А, това е споус. Как да не показвам, че им се сбрадва, бе? А? Как да показвам, че им се сбрадва? Ти ми на някакъв това беше камен. Как се пише? Ти колко ма имаш? 20. Аз знам координатите на Black Shell. На кое? Ой, това на Black Shell. Black Hawk или? Да, Black Hawk. Black Chalk. Умно. Нямаме ги полшенките, бе. Тук съм. Само... Аз хотел продвойци ги пазя за мои приятели. И дето моите сина да играят, ги пазя. Ще взема полшенка. Не знам, ще взема всичките стрелки, обаче... Аз взема всичките полшенки. О, как го цепнах. И сега мисля да ви поздравя с този дъбстеп, дето ви казах. Те, които нали спадат дъбстепа. Сега само да го пусна. Не дей да говори сега като съм пуснал дъбстепа, чуле? Добре. Само. Relax sound. Ето го, try it out. Сигурно не знаете. Мен е супер много кефи. Ху. И чао. Няма, да разбрахте. Започва като опера, ама карай.
И това беше дъбстепа. Надявам се да ви е харесал клипа и дъбстепа. И ако искате, нали, да снимам още, нали, само PvP, не знам, друго не знам какво да снимам. Не ми хрумва друго. Ако искате да снимам нещо друго, което според вас ще е интересно, пишете като коментар. И отново не забравяйте да се абонирате и чао!